Take a breath, rest your head, close your eyes, you're alright. Just lay down to my side, you'll feel my heat on your skin. Take off your clothes, blow out the fire. Ще излезем. Може още малко добре. Кажи ми само дума и ще остана. Кажи, че съжаляваш и ще остана. Дори да си отивам, вътрешно зная, че не желая това да е края. Всеки обич те е на мене. О, браво, Саша! If there will be times I'm sure to you when I'm below. Трябваше да го направя, защото сега мега много се натъхах. Стоян ще спечели България, търси талант. Ето, казвам ви го. Ето сега го казвам.